данните, с които разполагаме към момента, по много от тях има наручени различни по вида си експертизи, които ще ни дадат едно за така сигурно заключение за нашите хипотези, които сме издигнали в хода на това и предходното разследване. С това разполагаме към момента, това и ще ви кажа. Предполагам, че убийството е извършено в деня на изчезването. Предполагам, повтарям. След което тялото на убитата е положено в бидон. Използване е силно коризиращ разтвор, чийто вид, количество и концентрация предстои да бъде установено от експертиза в смес с вода в жилище, което не е собственост на обвиняемия, което не се обитава постоянно, но до което той има достъп. След което бидона е преместен в търговски обект, който също не се ползва от доста време и там тялото е престояло в този разтвор и в този съд около 3 месеца. След което обвиняемият е взел достатъчно, е предприел достатъчно действия, за да може да прикрие по някакъв начин извършеното престъпление. Останките от тялото бяха намерени в гробищния парк на град Бургас, заровени в парцел и на място, където обикновено не е посещавано често от хора. Има още доста въпроси, на които трябва да се отговорим, за които сме се изградили така версии и хипотези, и на които въпроси ще ни дадат отговор, както вече подчертах, както назначените експертизи, така и продължаващите и в момента, както процесуално следствие на действие, така и оперативно издирвателно такива. Много по обем работа беше извършена и буквално, ако трябва да определя и двата случая, особено първия по хронология, като нещо би го определил като един много голям пъзел с много малки частици. И постепенно, бавно, методично, до момента определено с успех, успяваме да наредим този пъзел.